Здравейте, автомотоманяци! Отново е петък и след броени минути ще видите какво сме ви подготвили. Писта Дракон е единствената специализирана писта в България, на която се провеждат автомобилни събития. Именно там се състоя и събора на Volkswagen. Вижте какво се случи и как протече мероприятието. Шестият национален събор на Volkswagen събра голям брой почитатели на тази марка. Мероприятието се проведе на 22 и 23 май. То бе организирано от клуб на привържениците на Volkswagen. Двудневното мероприятие се проведе на писта Дракон в село Калояново. През съботния ден се извърши технически преглед на записалите се за участие, който бе валиден за 2 дни от събитието. Тези автомобили, които не бяха успели да преминат прегледа и квалификациите в събота, имаха право да участват само в дисциплината драг, която се проведе в неделя. Автомобилите бяха разделени в класове, като едновременно излизаха по 6 на пистата. През съботния ден записаните времена бяха използвани като квалификационни за финалите на италианското преследване в неделя, които започнаха в 10 часа. Днес се провежда 6-ти национален събор на Volkswagen. Разкажете ми малко повече за това събитие. Събитието е така ежегодно. Провежда се в летните месеци на годината и по принцип е 6-ти пореден път се провежда, като в повечето случаи е било на различни места, но вече започваме традиционно да го провеждаме на пистата в Калояново, като това е за 3-ти път тук през 2010 година. Основният акцент на това мероприятие всъщност е възможността за всеки един от феновете на клуба и на марката Volkswagen да има възможност да опита какви са способностите на неговия собствен автомобил. Има 4 класа съответно. Комар до 90 конски сили, малък клас до 115 конски сили, среден клас до 150 и голям клас, най-интересния, който е над 150 конски сили. И в него няма никакви ограничения за участниците, за начина по който ще променят автомобила си. Има ли някакви изисквания спрямо участниците или автомобилите, с които ще вземат участие тук? Има изисквания, всеки един от автомобилите бива проверен и всъщност се проверяват редица неща, които са най-вече свързани с сигурността. Тоест изолиране на плюсови клеми на акумулатора, закрепване на самите акумулатори, пожарогасител вътре в купето и ред други неща, които са, пак казвам, най-вече свързани с сигурността на участващите. След като приключи първия клас, видяхме една доста интересна демонстрация тук на пистата. Разкажи ни малко повече за нея. Видяхме, че ти управлява автомобила. Да. Това е, може би, по-скоро една закачка така с така наречените дрифтъри, защото напоследък много модерно стана, нали, всеки да дрифти, да върти колата по някакъв начин. На всички автомобилни фенове обаче е известно, че автомобилите с предно предаване доста трудно могат да бъдат въведени в такова движение, нали, грубо казано с вратите напред в завоя. И това беше основната цел на нашата демонстрация, да се види, че при повече желание и малко изобретателност човек може да се забавлява дори с автомобил, който е само с предно предаване. В конкретния случай дори 1,675 конски сили, съвсем немощен така автомобил, но важното е забавлението. Основната цел на всяко едно наше мероприятие е насочена изцяло към забавлението на феновете на марката. Не толкова, нали, да бъдем видяни и чути, феновете всъщност да изпитат забавление от това, че са привърженици на марката и на клуба.
13 участника се включиха в най-малкия клас, така наречения клас Комар, в който мощността на двигателите бе до 90 конски сили. Най-бързият в този клас се оказа Атанас Рапанов от Пловдив. Второто място остана за Виктор Анев от София, а трети бе Веселин Попов от Бургас. Ти си тук с твой автомобил, с който взе участие в най-малкия клас. Стана и победител. Такива ли бяха твоите очаквания днес от състезанието? Ами, честно казано, не. Общо взето, това е колата, с която си върша работа. Просто любител съм на тая марка и реших да дойда да се пробвам. Съвсем неочаквано се получи. Да разбираме, че автомобилът ти не е подготвен и приспособен за подобни състезания, но въпреки това си първи. Абсолютно стандартна кола. Имаше ли някаква реална конкуренция според теб? Някой участник, който те затрудни мъничко? Имаше, да. 25-ти номер. Той наистина нещата бяха, както се казва, много на кантар. До последно разликата ни беше някакви десети от секундата. Вторият от общо 4-те класа без мощност от 91 до 115 конски сили. В клас малък се включиха 14 участника. Най-доброто време записа Димитър Георгиев от Пловдив. Най-много бяха участниците в клас среден – 24. Мощността на двигателите е от 116 до 150 конски сили. В последния клас до 150 конски сили се включиха 22 участника. Най-бърз бе Борислав Петров. Освен италианското преследване се проведоха още няколко дисциплини – майсторско управление и драк.